сте се решили от родителите вече, ще гласувате, дали искате да отсерете. А, така? Я върви с ръцете назад. Давай, давай. Браво, браво. Това е ходене без ръце, нали, тате? Къде са рибките? Я покажи рибките къде са. Ей ги рибките. Я върви без ръце пак, давай. А, така. Опа. Ела. Бисквитката ли? Добре. Ето. Айде без ръце, давай. Да. Жоре, хайде ела без ръце. Давай без ръце. А, така, давай, хайде ела.